Здравейте, аз съм Христо Петков. Ивайло Лаков. Ние управляваме сайта Офертомат.bg. Обявяваме конкурс за свободно работно място в Офертомат. Новата позиция се казва изпитател на оферти. Ако искате да кандидатствате, вие трябва да живеете в София или в околностите на София. Трябва винаги да сте гладен, да имате отличен апетит, да харесвате луксозния живот и като цяло да не се страхувате от това да пробвате нови неща. Работата се състои в обиколки на заведения, дегустация на храни и питиета, пробване на всякакви масажи, както и оферти за вдигане на адреналина. Това е. Ние предлагаме 1000 лева нетно месечно възнаграждение и ваучери на стойност 500 лева всеки месец. Как да кандидатствате? Много е лесно. Снимайте видео и представете себе си По възможно най-атрактивния начин. Качете го в YouTube, вземете си линк, попълнете внимателно формата за кандидатстване на сайта job.ofertomat.bg. Желаем ви успех!